Яки тениски с дизайн на Cool Comics. Поръчай от monsterlove.bg. Линк в описанието. Здравейте, приятели! Отново сме на вълна рап битки, но този път от Харабежда гора се изстрелваме директно на футболния терен, където един срещу друг ще се изправят Роналдо и Меси в една невероятна рап битка. Готови ли сте за това зрелищно събитие? Аз лично нямам търпение. И така, пръв започва Меси! Меси! Сега ще те да Меси! Аржентина, бейбе! Хищ не се надявай на световната купа, по-скоро ще играеш в окръжната група. Двамата с божинката в северо-запада ще има по цял ден да гоните вятъра. Дори и в Манчестър вече не те искат. Годинките мои май нещо те притискат. Коментарът ми тук е стила на петела. За мен златна топка, за теб кожена франзела. Гелоса, но човече с изкуствена усмивка. Правя те на топка и ти влизам с забивка. Да ме затминеш искаш, много се стараеш. Айде вземи топката малко да поиграеш. Меси. Какво невероятно представяне! Меси направо ни скри шапката. Но сега е време на Роналдо да се произнесе. Номер 7, бейбе. За всички, бейбе. Това е Роналдо, бейбе. Айде вземи го, бейбе. Когато си до мен си оставаш по слабия. Имаш поздрави от Саудитска Арабия. Ще те разкарам като бутилка Кока-кола. Минавам през теб и ти вкарам 2 гола. Манчестър могат само да ми го забелят, а твоя дори не могат да ти го намерят. Гледам, че си най-големия фен на камата. Спирай футбола и отивай при него на заплата. Гинта и 20 тръгнал да ми се перчи. На световното първо ти ще си аливидерчи. Аз мачкам наред, рекорд след рекорд, а ти си стягай багажа и зад граничния паспорт. Това беше титанично, уникално отвръщане на удара. Двамата великани си казаха тежката дума. А вие за кой сте? Напишете в коментарите, кажете кой от двамата е по-велик. И така, това беше от този път. Кефете се и до скоро. Бай!